Това не е първата подобна кампания на Национален форум «Моето дете». Само преди няколко месеца те успяха да съберат дарения за Вангел и дъщеря му Ели. Организаторите се надяват и този път хората да отворят сърцата си и историята на Руми да има щастлив край. Всички сме много приятно изненадани от това, което се случи с Вангел и Ели. Знаете при какви условия живееха и когато подадат ръка институции, наши съграждани, доброволци, нещата няма как да бъдат безуспешен край. Те в момента се радват на един уютен дом, детенцето расте спокойно, в една приятна обстановка, в обстановка на сигурност и подкрепа. И искрено се надявам тази история, която е много идентична с първата, да се повтори и края да бъде все така успешен. За целта доброволци са направили специална страница във Фейсбук, където всички желаещи да помогнат на Руми могат да намерят информация как точно може да стане това. От Национален форум «Моето дете» призовават за пореден път да се обединим и да зарадваме една майка и нейното дете. Организиране и пункта за дарения в центъра на Хасково. Тя е една грижовна майка, която иска да се грижи за детето си. И това, че държавата е определила прекалено малко средства за отглеждане на едно дете, не означава, че ние ще бъдем безразлични и няма да направим необходимото, за да й помогнем. Затова в познатото вече помещение на нашите приятели, които са участвали в други кампании, от понеделник до петък другата седмица, тук в помещението над магазина за прежди и парфюми до аптеката срещу книжния пазар в центъра на града. От 10 до 18 часа всеки ден, всеки, който желае да дари дрешки, играчки, хранителни продукти, желателно пакетирани и трайни, и каквото му е на сърце, да го донесе тук. Дарителската акция ще продължи до 7 февруари, на 8 в присъствието на медии Руми и Ясла ще получат събраните неща. Всеки желаещ да помогне на Руми финансово може да го направи на изписаната банкова сметка. Събитието се организира с подкрепата на Фейсбук групите «За без пари искам да подаря сърцето на доброто и хасковски деца».